И добре, кажи. И как ми можеш? Еми аз сега си правя видео отговора. Да! Ние ги приехме в това. С Ралица Каспал, нас и от ютуба ги правим вече. И тъй. Нищо. Нищо, какво сме правили? Литекса се разпадал. Човек! Направо, не знам. Утре на къде си? Що? Да. Ралица няма ходи на училище. Тя те лъжи, ма, ти удали си, ма. Ти удали си, ма, тя ще отиди. Не знам. И ще дойдеш до Никифор. Нали викаш, нали миналия път викаш, че те мразили всички, че не искаш да идваш някакви такива. Ми да. Последен... Де я знам, Не знам, че... Добре, ай с мен и Елена до вечера на кафе. Чай да видя дали на линия. Няма. Някъде към 6:30-7. Добре, не можеш сега да се окъпиш. Как бе?